Здравейте! Днес в офиса е госпожа Иванова, която е болногледач, който от 10 години работи с фирма София Флеги, преди това с фирма Юроперсонал Сервис. Здравейте и добре дошла в нашия офис. Здравейте! Как се чувствате при нас и в офиса и изобщо последните 10 години? При вас се чувствам много добре и в офиса, и в работата. Да, както ме представихте в анонса, аз работя от дълги години. Първо с Юроперсонал и сега с София Флеги. Дори в предходния разговор, който преди да пуснем камерата, вие споменахте, че ваш координатор е бил колега, който вече се занимава само с клиентите. От толкова отдавна Да, при нас. така е. Да. Какво ви кара да работите толкова дълго време с нас? Ами, с вас аз намирам една сигурност в моята работа, удовлетворение от това, което правя и в много случаи благодарност за добре свършена работа. Много ви благодарим за милите думи. Вие сега... Така е, това е истина. Да, много ви благодарим. Кой е вашия координатор сега? В момента моят координатор е госпожа Любка Несторова, Да. от която също много съм доволна. Тя винаги, когато има нещо, което да споделя с нея, което ме притеснява, винаги намирам разбиране, помощ и доста така добре се чувства човек, когато от отсрещната страна намира съпричастност и най-вече помощ. Да, това е нашата цел. Искаме всеки, който работи с фирма София Флеги, да се чувства защитен и да знае, че зад гърба си има сигурен и надежден партньор, който ще му помогне във всяка една ситуация. Така е. Вие всъщност отскоро работите като самонаето лице, т.е. чрез Гивербе, така по-известно. Какви са ви впечатленията от този начин на работа? Ами, от този начин на работата, която аз трябва да върша... Няма разлика. Няма разлика. Да. Старание, което при всички колеги няма как да не е. Това е задължително. Но заплатата е значително по-голяма, което е важно. Все пак не е най-голямата мотивация заплатата, но е важно. Разбира се. Възнаграждението е много важно. Всички за това работим. Да. От София Флеги получаваме счетоводството, което е също важно. Вие нямам никакъв ангажимент за счетоводство, за декларациите, предполагам, по-късно. Да, в края на годината. Осчетоводяването на цялата счетоводна дейност. Да. Тоест може да се каже, че до момента за вас разликата единствената, която сте усетила, е по-голямото възнаграждение. Да, което не е никак малко. Да, чудесно, добре. Много хора се притесняват всъщност от този начин на работа и смятат, че ако работят като самонаети лица, ще имат много повече ангажименти от обикновено. И е хубаво, че го споделяте с тях, за да знаят, че не е така. Ами не е така, наистина. Не е така. Работата си е работата, която си вършиме. И ако не сме самонаето лице, а сме с договор. Обаче в заплащането разликата е много голяма. Доста голяма, да. Което в днешно време е важно. Разбира се, във всяко едно време е важно. Парите са си пари в крайна сметка. Пари са си начин за... Да. Добре. Преживяване. Аз знам, че освен, че сте така доста постоянна в това да работите с една и съща фирма, вие сте така постоянна и с клиентите. Споделете ни каква е вашата тайна да издържите 5 години при един и същи клиент. И то клиентка на 101 години. Да. Сериозна работа. Ами, когато аз започнах при моята последна клиентка, госпожа Фрау Майш, в Маусхайм, тя беше на 95 години. Така. Да. И в началото, като всеки нов адрес и нов обслужващ, те приемат малко скептично. Да, резервирани са. Да, когато покажеш уважение, любов, търпение, съпричастност към болния човек, получаваш доверие, отвръща ти също с уважение и така. Аз се чувствах много добре, защото бях приета като част от семейството.
тази госпожа Фрау Майш ме научила много неща. Аз от нея съм научила немската кухня, научила съм немския диалекта на немски и немската култура, изобщо много неща. Тоест искате да ни кажете, че това дали ще бъдете приета като член на семейството, всъщност е двупосочна улица. Зависи от двете страни. От двете страни, но най-вече зависи от нас, вълногледачите, защото те усещат, когато ти покажеш загриженост към тях и не безразличие към всичко, към заболяването, те много държат на кухнята. На хигиената, на комуникацията с близките им, дори с комшиите и с приятелите им. Това също е важно. Чувала съм от други наши вълногледачи, че клиентите откликват много така дружелюбно и приятелски, когато ги помолят да им съдействат с ученето на немски език. Сега разбирам, че и с немската кухня и с други неща също е така. Да, така е. Тоест, вие търсите от тях помощ и те ви я дават. Да, аз обичам, като отида на нов адрес, си правя организация на работата. Това за мен е най-важно. Съобразявам се с дневния ред на пациента, на болния, като гледам. И за мен е много важно, каквото и да направя, да го съгласувам с семейството или с пациента, с който гледам. И винаги вечер коментираме каква ще е закуската. На закуската коментирам какво иска да обядва. И ако ми каже някаква храна, която за мен е позната, някакво ястие, задължително аз я питам да ми разкаже как се приготвя. Това е важно. А то си всяко едно ястие може да бъде приготвено по различен начин. Например, една българска мусака, колкото различни къщи ядете, толкова различен вкус ще има. Така че може би е важно и това как е свикнал клиента да... Да, и още в началото моята последна клиентка ми каза, че иска немска кухня да й готвя. И в началото ми обясняваше как да ги правя, а след това ми предостави една книга, аз да си избирам каквото искам и аз само спазвах рецептите. И се получаваше даже много добре. И ние имаме такава обратна връзка от клиентите, че всъщност когато предпочитат да не работят с болногледач от България, примерно с някой от Полша, е именно защото кухнята е по-близка, езика е по-близък и така нататък. И мотивираме нашите болногледачи да се научат повече да готвят немски ястия. Дори качваме немски рецепти в Фейсбук, стараем се поне 1-2 пъти в месеца да споделяме рецепти, за да може наистина да ги убедим, че това е важно. Но ето сега и вие го казвате. Значи съвкупност от вниманието към болния, от кухнята, която предлагаш и желанието, че ти проявяваш интерес към тяхната кухня. А те са възрастни хора и те са си свикнали с някаква тяхна си такава... Имат си хранителните навици, които държат да се спазват. И всички тия неща дават резултата накрая, как да кажа... Да бъдете приета. Да бъдеш прият добре, да държат на тебе и дори когато решиш да си тръгнеш да страдат за това, че ти си тръгваш. И това за мен това е било винаги най-голямата благодарност. Когато кажа, че аз искам да се прибера в България и тя почне, моля те се, да не сега, нека не знам, преговори. Но ще ми бъде мъчно. И това за мен е най-голямата благодарност, че съм се справила добре. Наистина това е много мило и всъщност вие... Това е много откровено, като казвам и наистина сигурна съм, че много от колегите, които работят, са го усетили това. Най-вероятно е така, да. Защото аз не съм последно при тази баба, 5 години и почти 3 месеца при нея, но аз преди това съм била при много друго.
И при тях също Да. би имала същата обратна връзка. Да. Да, и обратната връзка и от нас като фирма, с която работите, също е много позитивна и знаем, че вие се правите чудесно на работните си места. Не случайно искаме да направим този запис, за да ни разкажете малко от кухнята, от своите тайни. Как Това е тайната. Тайната е доброто отношение. Доброта. Да, се усеща, когато е искрено и когато приграва човек. Да. Като прешна сила, по-точно казано. Ние много често казваме, че всъщност това да работи човек като болногледач не е просто професия, това е едно призвание. Не. И тя не е за всеки. Именно за това, за да може човек, нов кандидат да влезе, да работи във фирма София Флегия, минава процес на подбор, интервю, какъв му е опита, разговор на немски. Като в това интервю не е идеята само да проверим уменията и компетенциите, именно тази нагласа. Има ли човека тази нагласа, може ли да работи като болногледач, защото не е за всеки. Може всеки да работи, ако има силната мотивация и желание за това. Ако не знае езика, към фирмата има езикова школа, през която минах аз, за което, значи, моята първа учителка по немски, това е госпожа Павлова, като много и благодаря. Полина Павлова. Полина Павлова. Тя ми показа, че когато човек има желание, няма начин да не успее. И много голямо търпение прояви към мен и към всички курсисти. Да. И не е толкова трудно, ако човек има желание да го научи. Вие преди колко време започнахте да учите немски и на колко години бяхте тогава? 2016 година започнах да уча немски. Сега за възрастта, вие сте жена, не е много удобен въпрос. Може и да не казвате. Добре, няма да казвам. Не казвайте, да. Но не сте била на 20, нито на 30. Така ще го кажем. Нито на 50. Примерно. Да, нито на 50. Да. И въпреки това се справих. Въпреки това се справих. А вие почнахте от нулата. От нулата. Аз не познавах азбуката на немски. Да. Аз съм учила английски и в университета, и в училище, и изведнъж немски. И ми беше първо много интересно. Защото немски не е лесен език, но граматиката му е по-лесна, отколкото на английски, поне според мен. Така защото немски е както се чува, така се пише. Докато в английски има разминавания. Аз такива. Да. Сега има неща, които са, времената и има си своите особености. Да. Но тук може да дадем един съвет. Както виждате, госпожа Иванова изглежда прекрасно, защото когато човек всъщност работи по това да подобрява своите ментални способности, да трупа нови знания, когато е на една по-голяма възраст, всъщност това забавя процесите на стареене и ни помага и не само да изглеждаме по-добре, ами и да се чувстваме по-пълноценни в живота. Да, наистина. Така че който има желание да преодолее страха и да пробва, сигурна съм, че ще успее. Това няма... Щом имаш силно желание към нещо, го постигаш. Да. Аз съм убедена в това. Много ви благодаря за този разговор. Мисля, че беше много полезен и много интересен.